Дифтерия. Дифтерията се причинява от бактерии, които се развиват в устната кухина и гърлото на болния индивид и причиняват възпаление на гърлото, повишена температура и треска и се характеризира с тежка интоксикация. Засяга първоначално сливиците, фарингса, ларингса, носа, образува се сив къв или жълтозелен налеп, който може да обхване целите дихателни пътища, да запуши гърлото и при така наречения круп и да представлява едно тежко, животозастрашаващо състояние. Ако инфекцията не се диагностицира и лекува правилно, освободеният от бактериите токсин може да доведе до развитие на сериозни усложнения, като сърдечна недостатъчност и парализа. Смъртността от дифтерия е приблизително 1 случай на всеки 10 заразени. В миналото тази инфекция е била сред основните причини за заболяемост и смъртност в детската възраст. Предава се от човек на човек по въздушно-капков път с пръските при кихане, при кашлица, а дори и при дишане и при говорене. През 20-те години на миналия век всяка година от дифтерия са се заразявали 150 000 души, а около 15 000 от тях са загивали от инфекцията. Възможните усложнения от дифтерията са парализа на дихателната мускулатура, на лицевата мускулатура, шията, трупа и крайниците. Може също да се наблюдават бъбречни увреждания, както и прогресивно увреждане на сърдечната функция.